Ела, Господ те обича. Аз им казах, на мен не ми трябва Господ, аз имам всичко. Имам пари, имам кола, имам жилище, имам всичко. Аз им казах, не, нямам време. Но когато дойде болестта в живота ми, аз имах цялото свободно време на света. Не исках да поглеждам към работата. И като се разхождах в квартал факултета, както и сега вашия квартал, както сега тук, вие не сте случайно тук. Така аз бях на едно място, където имаше евангелизация. И чух как Бог изтери едно младо момиче от кисти в яйчиците. И си казах, ако Бог изтерил това младо момиче, защо да не ме изтери и мене? Но как да отида при вярващият народ, които не могат да правят бизнес, не се обличат модерно, които издигат нагоре към небето, кого търсят в този въздух, на кого се молят? Викам, те са сектанти. Но въпреки чух пак как това младо момиче каза, аз имах кисти в яйчиците, сега нямам и Бог ми даде деца. И тогава в сърцето ми дойде една борба. Как да отида? Какво ще кажат моите приятели? И ти ли полудя? И ти ли стана глупав като тях? Но си казах, не ме интересува какво ще кажат моите приятели. Не ме интересува какво ще кажат комшиите. Аз искам, ако Бог изтерил нея, защо да не ме изтери мене? Искам Бог да ме изтери. Искам да живея. И тогава се присъедини към вярващият народ. Те се молеха, плачеха. Аз само ги наблюдавах и ги следях какво правят. Знаете ли, само за миг си затворих очите и тогава почувствах, че нещо ме докосна. Обърнах се обаче, видях, че няма никой. И не след много дълго време, когато почнах редовно да посещавам църквата, Бог ме кръсти с Божия святи дух. И когато Бог ме кръсти с Божия святи дух, почувствах, че нещо излезе от мене и се почувствах още по-добре. Но въпреки всичко, че пасторите говорят толкова хубави неща, да не се краде, да не се убива, да не се прелюбодейства, аз им нямах доверие на хората. Защото хората, кой каквото и да ти говори, знаех, че става въпрос за пари. И тогава казах, Господи, ако не видя чудо в този свят, ако не ми покажеш някакво чудо, аз няма да тръгна толкова силно в пътя ти. И знаете ли, една вечер, когато се прибирах в нас, беше към 12 часа вечерта. И нещо ме потикне, нападна долу на земята, на колене и почех да се моля. И когато почех да се моля, цялата стая се огря с една невероятна светлина. И когато дойде тази светлина, аз помислих, че полудявам. Защото толкова много съм обикалял в България да търся някакво изтерение. Защото видях, че няма спасение. Видях, че хората не може да ми помогнат. И си мислих, че всичките тези неща, които ми се случиха, че полудявам. Но не полудявам, защото тази светлина почва да минава през тялото ми. И когато почва да минава през тялото ми, аз почувствах една любов. Знаете ли, една такава любов, не като да обичаш децата си, не като да обичаш жена си, не като да обичаш майка си, не като да обичаш баща си, а нещо много по-силно. И почнах да плача и казах, ще спра да плача. Исках да контролирам сълзите си, но не можех, защото това нещо ми изпълваше отвътре. Изпълваше все повече и повече. Тогава почувствах и Божият мир. Когато дойде Божият мир в сърцето ми, разбрах, че това е нещо, което аз не познавах. Тогава почнах да изповядам греховете си. Казах, Господи, аз съм правил много лоши неща. Не съм бил толкова добър. Но те моля, татко, ако ти наистина ме обичаш, моля те, остави ми да живея. Сега имам абсолютно всичко. Сега съм само на 38 години. Сега имам къща, сега имам абсолютно всичко. За това, което съм работил цял живот, искам сега да се радвам. И знаете ли, само чух един много мъжен глас, който ми каза, чадо мой, ти няма да умреш, но ще живееш и ще разказваш за моето име. Докторите бяха ми открили 2 тумора в панкреаса и 2 в бъбреците. Искаха да ми направят трансплантация на бъбреците. Даваха ми само 2 месеца живот. Искаха 80 000 евро. Но знаете ли, когато отворих сърцето си за Бога, Той дойде в моя живот. Той не поиска парите ми. Той не поиска имотите ми, а Той поиска само да предам сърцето си. И не знаех, че в Библията пише, че Бог е платил със собствената си кръв за всеки един от нас. Може би баща ми искаше да ми помогне. Майка ми искаше да ми помогне. Може би щяха да продадат имотите и да ми платят тази операция или каквото ще да е. Но Исус Христос, Божия Син, който дойде на земята по плът, Той плати с живота си. И Той ме изкупи не с пари, не с злато, не с суетни неща от този свят, но с Неговата драгоценна кръв. И знаете ли,
Аз сега живея вече 7 година в името на Исус Христос. И благодаря на Господа. Само едно искам да ви кажа, за да го запомните. Вие и аз сме много ценни в очите на Господа. Той предаде живота си доброволно, за да бъдете вие благословени. Той предаде живота си доброволно, за да ви изкупи от болестите, от проклятията, от всяка една немощ. Вярвайте, Бог чака само да отворите сърцата си и Той да излее силната си и мощна любов във всеки един от нас. Бъдете благословени. И ако има църква наблизо по вас, отидете и там ще намерите Божията любов. Не гледайте на човека, защото когато аз гледах на човека, болестта си оставаше в мене. Но когато се обърнах истински към Исус Христос, Той дойде и взе моите болести. Елате при Исус, отворете сърцата си и Бог ще ви благослови. Бъдете благословени. Отдел подехалто ме. Нека отдел те благословиното мен. Вижте, лекарите му даваха 2 месеца гаранция. 2 тумора в бъбреците и в панкреаса, 80 000 евро, 2 месеца живот. Обаче дойде в църквата, там където проповядваме, и когато наблюдаваше, може би някои страни, сега наблюдава какво става тук. Знам, че има вярващи и невярващи, знам, че има отпаднали, но Бог обича всеки един човек. Давка Диес Мангал в Темолина Мантуменге. Чухте много неща. Изцелена жена от епилепсия и почва да пее за Бог. Един крадец, който крадех и върших беззаконие, по 1 литър алкохол пиех, целувах бутулките, прелюбодействам, измами и кражби. Бог дойде в живота ми и ме промени. Виждате какви неща Бог върши. Научи ме за един ден да свиря. Нито съм бил музикант, но правя това всичко от любов към Бог и към вас хората. За да може тази любов, този живот, който Бог ми подарява на мен, да премине и във вашите домове, и във вашите семейства. Има много млади хора и бях с един млад мъж. И му казах, ела, Бог те обича, той ми е казал, този млад мъж. Трябва да пия, трябва да бъда като тебе. На 40 години като стана, тогава ще се обърна към Бог. Аз го предупреждавах, но той не искаше. Ние бяхме на един семинар към Сандански. Обаче след това се разделихме, той не е поискал да приеме Бог. Той беше на 24 години, 25. И след като се разделихме, понеже не е поискал да приеме Бог за спасител, само след 25 дена ми се обадиха, че същото момче направи катастрофа и остана на място. Сега днес Бог чука на твоето сърце. Аз не съм дошъл от София да правя концерти и да искам нещо от вас, но съм дошъл да застана на вашата улица и да ти кажа, че Исус иска да те благослови, да те запази, да видиш деца, внуци и парануци. Ако Бог изцелил него от тумори и преминал през много тежки заболявания, изцели моята съпруга от епилепсия, днес Бог може и теб да ти изцели. Ей, Ромален, меди хлюм бучио да са знамения. Ака на мангав те керав ек молитва, мере сърцестар, ашалтуменге. Но ако има отпаднали, ако има хора, които са охладнели, сега Бог отново иска да те разпали и да бъде заедно с него завинаги. Има ли хора, които искат да предадат сърцето си, нека дойде тук отпред. Ако иска някой да приеме Господ, ако Ангел Деко те предал по сърце или някой, който отпаднал, елам, или ако има някой болен, който има проблем с краката, костите, с стомаха, не може да се храни, има язва, имам недочуване или болни очи, имам дископатия или страх, депресия. Ако искате да се моля за вашите благословения, нека да дойдете тук отпред. Аз ще отправя една молитва, а хвалението ще пеем. И когато ще направим една молитва обща, Бог да благослови България и квартала ви, то да благословинал Еромен. И сили салкамануш, колата от пелета Романуш, ако има болни деца с майките, елате да направим една обща молитва. И аз не съм изцелител, но камолина Мантуменге, отдолте благословиното мен. Има
Има ли такива хора? А може и младите да дойдат да предадат сърцето си, за да може Бог да изпрати ангели в живота ти и да те пази и да те закриля. Айде, Ромален, абе си ам Софиятър, тумесенен таросливен, одълдиня са менек шипте хоратинас, разберина са мен, ек гилябас, ек башалас, ек дълция мен, служина заедно, елан, те вкеравек молитва туменге, тумаре шавенге. Айде, ако има някой който имат проблем тук с гърдите, има жени, които имат проблем с стомаха, отдолу от хриноманге, има жени, които имат проблем, постоянно ги болят главите и имат проблем в главата. Елате да се помоля за вас и Бог да ви освободи. Има един човек, който ми казва, да влез скоро дукаскай и силът с проблеми, тук получава болки към страната на бъбриците и на кръста. Ела на тете молина мантуменге, отдол те благословин от мен. Ако иска някой да предаде сърцето си, елате тук, малажен Ромален, ама лям Софиятър, а тете молина са ментуменге. Жарени катавен от провинцията Анди София, манушате молине пес, абе жарени со народо си кло. Ела на тете керавек молитва туменге. Ела те керавек молитва туменге, отдол те благословин от мен. Ако мангела луще по каино пес, повторине на канал Думес Паламанде, да ще отделте, чистино тумарем, безеха, освободино тумен отдел, терено думе за кара, тегла, терен далка думе с мала жан Ромален, терен тегла, ангал туте синьо, кокаина ман тегла, ела троп ман терера теса, примине ман тегла, троп мере безеха тегла, истирине ман мере чаворем, истирине тегла, даме тегла това пашижи туте тегла, и намари първо любов, кокаина ман тегла, ангал туте тегла, мануша си ням се грешина тегла, истирине тегла, мари чаворем, истирине лендела, благословина лендела, толен терера тесар, оринавто тегла е на сваленге, чаворенге, оринавто тегла саворенге тегла, Машина лендела, докостина лендела, саворит шаворен тегла варя. Ела пастори тука се моли, ела благословина тегла, касве скате перен тегла, кате перен тегла, касве скоспор тегла, тутеки според тегла Исусе. Абе тегла, кате тежа са на Рома паштуте пака вас тегла, кате тежа за оке светосте тегла, от молине безперен шаваренге тегла, делен са стипе тегла. Абе дел си на живота е верно, да е правено, тегла, мелману шасина тегла, промени ме. Благословине, пасторан тегла, кангиря тегла, благословине тегла, лангере, макроненка, динян тегла, тусиня налачат пастори тегла, благословине тегла, истирине тегла, саворен тегла, сарамен истериньян, ако си до квартали наркомания тегла, истирине лен, истирине ленгере на свален шаверен, ленгере на кон тегла, истирине ленгере шаверен тегла, дека спари за най-по лекаря да те жан тегла, но ту си няма лекари ка истирине, то тежки заболявания. Тегла помагине саворенге тегла, истирине тегла е на свален да вкадиен, истирине тегла, очидът скарагала ми анте фенда, милте леда. Молирате ме, Ромален, вате пет вас кари водете, молирате ме, призовине не девес, да вкачи е за канал. Ейде, лабаре, Исусе, Христе от Назарет. Ейде, лабусиня, лачокари, кабенде, оронате, лабареа. Al sabore baștute de la Allen, de la Iarachez Pasenie, de la